Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 10. Срещи и разговори с учителя. Чете Николина Банева. Спомени на ученици. Питат много хора, имаше ли учителят приемни дни? Нямаше приемни дни, защото той приемаше всеки ден. Не само през деня, но денонощно. Приемаше всеки ден посетители, които идваха при него по най-различни поводи. Било да разрешат лични свои задачи, било болни, които искаха от него помощ, било хора, които искаха да поговорят с него. Учителят приемаше от сутрин до вечер. Само един ден не приемаше посетители. Това бе събота. Той бе казал: «Съботният ден е за Господа». Него съм определил и за това съботния ден не приемам. Но когато някой настоява веднъж, два пъти на вратата, той го приемаше, защото казваше: «Господ мен ме понася и аз ще понасям който и да дойде». Имаше сестри, които посрещаха посетителите и ги настаняваха в трапезарията, а при хубаво време отвън на пейките чакаха кога ще ги приеме учителят. Можеше някой да чакат с часове и той да не ги приеме. Понякога чакаха с дни. А кога ще бъдат приети, това го решаваше учителят. За всеки имаше определено време и то се определяше вътре в човек. Там беше неговият часовник. Учителят не може да те приеме, ако твоят вътрешен часовник и твоите стрелки на ума и сърцето ти не са застанали точно на онзи час и минута, когато е твоето време. Някои биваха приемани веднага. Затова тази върволица от хора биваше необикновена. Всеки ден се случваше, че някой идваше при учителя да решава съдбовни въпроси за самия себе си. Светът отвън се бе сгромолясал върху този брат или върху тази сестра и те се влачеха прибити и едва се домъкваха до изгрева и търсеха среща с учителя. Идваха, влизаха при него и излизаха преобразени, съвсем други хора. Тогава те хвърчаха в истинския смисъл на думата. Излизаха, ръкомахаха, говориха радостно, възбудени. Друг път излизаха от приемната на учителя, не можещи още да проумеят какво е станало с тях и да излязат от онова състояние на съзнанието, в което бяха попаднали. Понякога те само се усмихваха, светиха отвътре и не можеха да продумат и дума. Случаите бяха различни и случай със случая не се покриваше. Обикновено Боян Боев посрещаше всеки един от тях и го запитваше какъв му е бил проблема и как учителят го е разрешил. Он си му разказваше, а брат Боев стенографираше на своите тетрадки и ако те не са унищожени след обиските през 1957 година, то в тях ще се намери невероятен материал от такова естество. Нестор Илиев, Борис Николов, Мария Тодорова. Една сестра от дълго време желаяла да се срещне с учителя, защото имала да го пита нещо твърде важно за самата нея. А така да го срещне и да го спре не искала. Ето защо решила да отиде при учителя официално, когато има приемен ден. Видяла тя, че учителят приема и се наредила, за да си запази ред. Почакала повече от един час и тъкмо когато дошъл нейният ред, друга сестра я помолила да й отстъпи. Отстъпила и реда си. Мислила, че така трябва да се постъпи. Трябва да сме готови за жертва. Радвала се, че била направила тази малка жертва. Или поне с такива мисли се утешавала. Когато учителят е приел след тази сестра, на която отстъпила реда, и казал: «Той, което бе определено за тебе, го получиха други. Сега и за тебе има, но не е онова». От горния пример ни се подсказва, че когато душата пожелая да се срещне с учителя и дойде редът, не бива да отстъпва, да отлага. Има блага, които не бива да се отстъпват. Не всяка жертва е на място. Стоянка Илиева.
Веднъж Иван Петрович ми разказваше как отначало отишъл при учителя и искал да му покаже, че е голям учен, образован човек и затова започнал да говори на учителя за разни исторически личности. Поради това, че е историк, познавал много добре материята, дори е знаел наизуст много цитати и се славил с отлична памет. А какво е било учудването му, когато учителят започнал да дава характеристика на всяка една личност, която той споменавал и дори допълвал такива неща, които Иван Петрович изобщо не е знаел. Разбрал, че учителят черпи знанията си моментално от някакъв друг източник, който той не познава. Спомене Иван Радославов някаква историческа личност и веднага учителят допълва, дава факти и прави такива обобщения, които са го стряскали със своята точност и категоричност. Тогава той се засрамил и си отишъл. По-късно разправяше, че винаги се срамува от тази среща с учителя за невежеството и нахалството си. Понякога казваше пред мен: «Какво нещо е учителят?» И вдигаше и двете си ръце, разтваряше ги ей така да обхванат цялото пространство около него и над него. Мария Тодорова. Една вечер се връщаме с учителя от чешмичката, гледаме пред нас върви възрастна сестра и носи тежка стомна с вода. Едва я носи. Често я слага на земята и си почива. Като дойде до големия баир към изгрева, тури долу стомната да си почине. И когато да вдигне стомната, учителят се притича шеговито, незабелязано отзад, подхвана и той с пръст стомната заедно с нея и така я изнесоха из баира нагоре, като той пое тежеста на стомната. Сестрата излезе горе до баира, сложи стомната и тогава видя учителя до себе си. Тежка ли е стомната? Много е тежка, учителю, едва я нося. Учителят казва: има един начин, по който тази стомна може да стане лека. Кажи си тъй: Бог и аз носим стомната. Веднага стомната ще стане лека и ти няма да усетиш как ще я изнесеш. Това е важен закон за ученика. Сестрата кимва в знак, че е разбрала. Повтаря формулата на глас. В този момент идва млада сестра, протяга ръка, взима стомната, а с другата ръка я подхваща и я извежда до изгрева. Ние вървим отзад. Сестрата се обръща. Учителю, ама тази формула действа много бързо. А учителят добавя: и слуги на Господа са неговите человеци. Един момък идва при учителя и малко претенциозно го пита: учителю, мога ли да правя каквото си искам? Учителят най-сериозно му казва: разбира се, момко, ти имаш правото да правиш всичко, каквото си поискаш, само че ще понасяш това, което не искаш. Борис Николов. Една сестра от по-заможните имала луксозна библия с прекрасна червена подвързия. Домашната й слугиня, по липса на червило, започнала да плюнче по казалица си и да го търка върху червената корица на библията, за да си начерви устните. Възмутена, сестрата отива при учителя и се оплаква от случилото се. А учителят й отговорил: сестра, не се сърдете на слугинята. Тя по този начин се свързва кармически с библията и един ден ще я знае наизуст и ще я разбира много добре, за разлика от тези, които цял живот я четат. Наталия Накова. На поляната учителят разговаря с двама млади братя. Единият от тях носи в ръката си окултна книга върху ритуалната магия. Той беше голям почитател на западния и източен окултизъм. Братът отиде някъде и остави книгата си на пейката. Излезе вятър. Учителят се приближи, взе книгата и я захвърли по вятъра с думите: по този начин ще се разпръснат всички внушения, проистичащи от света на самосъзнанието.
Книгата беше на коли и вятърът я разнесе по всички посоки. Традиционният окултизъм бе обсебен от личността, поставен в нейна служба. Той подхранваше миража за мага, за свръхчовека, една от съблазните в пътя на ученика. Учителят разпръсна обаянието, магията, в която беше оплетен този брат. Пътят на школата на учителя е светъл, слънчев, ясен, естествен. Изгребът на слънцето е образ на школата. А мрачните пещери на всевъзможните посвещения в окултизма се извършват все в тъмнина или мъждука някакво малко кандилце, едва имат светлина за себе си. Всички са забулени в таинствени магически ритуали. Нашата слънчева школа бе здрава, естествена, чиста. Какви образи ни е дал учителят? Изгревите, чистия въздух, красивите движения, извора, житното зрънце, музика, радост, красота и живот. Ето това е новият изгрев. Борис Николов. Петър Камбуров иска да обиколи света, а няма пари. Пита учителя как може да стори това. Той му казва: много лесно. Ще отидеш на 22 юни на изгрев на Мусала, на равноденствието, ще си пожелаеш преди да изгрее слънцето и ще обиколиш. Ама, учителю, нямам пари. Ти не се грижи за това. И действително обикаля света. Аз като чух това, реших да направя и аз същото. Отидох на 22 юни горе на Мусала, още при учителя беше. Тогава бях в развод и казах: ако има Господ, да ме освободи от този човек. И така стана. Разведох се. На следващата година отидох на Мусала и казах: искам да обиколя света като Петър Камбуров. Следващата година обиколих света. Милка Говедева. В юношеските си години бях с комунистически идеи и бях един от основателите на комунистическата група в село Кръвеник, Севлиевско. Името на селото ни идва още от турско време, когато селените са давали кръвен данък. Една година са взели много момчета и са ги изпратили в Истанбул за попълнение на еничарската войска. По-късно се запознах с теософските идеи, които се изнасяха от Софрони Ников. Теософите тогава бяха много активни, имаха богата отпечатана литература. Аз започнах да посещавам теософските курсове. Завърших ги и получих диплом, че съм завършил теософското си обучение. Дипломата беше представителна, голяма, с много печати и с подписа на Софрони Ников. Бях я окачил на стената в стаята. По това време се бях запознал с учителя и посещавах неговите лекции. Не мина много време и получих силно главоболие с многократно повръщане. То продължаваше няколко дни. Толкова силно бе главоболието ми, че не виждах нищо пред очите си. Какво да правя? Посъветваха ме да отида при учителя Дънов. Знаех, че може да лекува и да помага. А аз бях млад, току-що постъпил и посещаващ неговите беседи. Отивам при него и му се оплаквам. Той ме изслуша внимателно и каза: рекох, ти посещаваш теософите и мен. Едните представляват едно силово поле от енергия с подобаваща окръжност, а другите са също едно поле от сили с подобна окръжност. Но като посещаваш тях и като посещаваш и мен, тези две окръжности се пресичат в теб и оттам идва твоето заболяване. Те могат да те разрушат. Затова трябва да избираш или при тях, или при мен. На две места не може. Не може да бъдеш слуга на двама господари. Иначе ще се заминеш от този свят. Трябваше да избирам. Аз избрах посоката. Отидох у дома, свалих голямата диплома с многото печати от стената и я върнах лично на Софрони Ников. Той се очуди много. Но аз нищо не му казах. Не исках да го обиждам. Тогава се върнах при учителя и му казах за моето решение. Той нищо не ми каза.
На следващия ден главоболието ми изчезна. Никола Нанков. На Рила бяха дошли туристи от града. Бяха се разположили на почивка около езерата, разхождаха се между нас и от време на време пушиха цигари. Приятелите им бяха направили строга забележка, че тук не се пуши, защото е свещено място. Тук е лагерът на Бялото братство. Учението на учителя е учение за чистотата. Чист въздух, чиста вода, чиста храна и много, много светлина. Обаче тези туристи се обидиха, отидоха при учителя, запознаха се с него и му казаха, че са дошли да му се оплачат от онези, които ги поучават да не пушат и да захвърлят цигарите. Учителят с огорчение клати глава и казва: «Вие пушите само цигари». А те също пушат по цял ден и по цяла нощ непрекъснато, откакто са дошли тук. Мислите, които излизат от главите им, така пушат, че всичко е опушено тук и не може да се диша свободно. По този въпрос е говорил и Христос, като казва, че не мърси човека онова, което влиза в главата му, а мърси го онова, което излиза от него. Нечистите мисли, които излизат от главите им, са по-опасни от пушика на цигарите, които вие гълтате. Ние се засрамихме, а туристите засмени и доволни се разделиха с учителя. До края на пребиваването си те не запалиха нито една цигара. Казаха: «Защо да палим цигари, когато тук и без това е опушено и не може да се диша от вашите мисли?» Ние слушаме и мълчим. Галилей Величков. Учителят имаше един уред, много чувствителен. Когато невидими посетители, светли същества от различни йерархии, пристигаха при учителя, то от този уред се чуваше тъничко писукане. Фюи! Учителят се обръщаше, виждаше посетителя, питаше какво има и започваше разговорите. Аз лично съм присъствала в неговата стая, когато този уред записука. Учителят се обърна и каза: «Какво има?» След малко учителят започна да говори на някакъв непознат за мен език. Друг път учителят запитваше: «Какво има?» и се вторачваше някъде към стената и мислено разговаряше със своя посетител. Мария Тодорова. Ония братя и сестри, които са живяли на изгрева и са били по-близо до учителя, разказват, че е имало дни, когато той не е излизал от стаята си по 4-5 дни. Тогава в парахода наставало безпокойство. Стенографките закопнявали да видят отново учителя, да разменят някоя дума, както и да целунат десницата му, да получат неговото благословение. Разказваше веднъж сестра Савка. След едно такова продължително уединение, видяла учителя да слиза от горницата и веднага се затекла да му целуне ръка, като му казала: «Учителю!» Тогава той се обърнал строго към нея. «Аз не съм вашият учител». «А кой сте?» го запитала тя. «Един от неговите напреднали ученици. Дойдох да пазя тялото». «А къде е нашият учител?» «На конгрес на слънцето», отговорил той. По израза на лицето му аз разбрах, разказваше сестра Савка, че не е нашият учител. «А кога ще се върне учителят?» «Когато свърши конгресът». Веднъж при един разговор учителят каза: «Вие виждате тялото ми и казвате: „Ето учителят“, защото не ме познавате. Тялото е конят, който човек язди. Сляза от коня или автомобила и си продължавам нагоре по планината, а вие стоите при автомобила ми и мислите, че виждате учителя. Но това вярно ли е?» «Не е вярно. Където е духът, там е и учителят.» Георги Куртев. Веднъж учителят и няколко братя отиват на Витоша на екскурзия. Между тях са били и брат Захари Желев от Казанлък, Тодор Бачваров, Тодор Стоименов
и други. Като завършват сутринта молитвата си, чуват над главата на учителя пеене. Бъчваров пита: какво е това? Учителят казва: и вие ли чухте? Това са висши същества, които са дошли да изразят своята радост и благоволение към нас. Седнали да почиват. Учителят се обърнал към Тодорчо. Отвори на една произволна страница от Евангелието, което носиш, и прочети вляво горе. Тодорчо отваря и чете: истина, истина ви казвам. От сега ще видите небето отворено и ангели Божи да възлизат и слизат над човешкия син. Учителят го спира. Ето това се изпълни пред вашите очи и уши. Борис Николов. Една случка се е запечатала в съзнанието ми от времето, когато наближаваше войната за нашата страна. Дойде при мен една жена от Ямбул, голяма, тежка жена, и ме помоли да я заведа на изгреба, защото имала нужда да се срещне с учителя. Нейният син беше летец и тя се тревожеше да не се случи нещо с него. Заведох я, но той още отдалеч направи знак с ръце да се отстраним. Аз се обърнах и й казах, че трябва да си вървим. Чудех се защо не пожела да я приеме. След известно време родителите ми разказаха, че наскоро учителят в една беседа споменал пример, който се отнасял до Ямбулка. Примерът бил нещо подобно. Една дъщеря на братско семейство от Ямбул доведе на изгрева една жена, която беше заобиколена от всякъде с животни, много животни, които искаха да я нападнат. Жената се оказа съпруга на месар. Разбрах, че ставаше дума за същата жена и защо учителят не я прие. Тройка Минкова. При една разходка с учителя на Рила към Третото езеро, към нашата групичка се присъединиха няколко туристи. Те минаваха много рядко тук. Поразговориха се с учителя и помолиха да ги изведем към Петото езеро. Учителят остана с групичката, а аз ги придружих догоре, показах им пътя и се върнах. Когато се завърнах в лагера, учителят ме запита: какво си говорихте? Аз казах, че на туристите много им харесал лагера при нас и като се завърнат в София, възнамеряват пак да дойдат за по-дълго време при нас. Учителят отговори: тук могат да дойдат само тези, които имат вътрешно разрешение от небето. Тук идват само призваните от Бога. Този закон го запомних много добре и затова бях много резервирана, когато наши приятели най-възторжено се опитваха да привлекат и приобщят странични хора към братския живот. Това бе изключено. Аз помних думите на учителя и проверих лично този закон. Цанка Екимова. В разговор с учителя един брат го запитал: можеш ли да излекуваш болни, за които лекарите са определили, че са обречени на смърт? Учителят му отговорил, че може. Това станало в Търново. Тогава братът отишъл в Търновската болница и обяснил на лекарите, че иска да му посочат един болен, обречен на смърт, според тях. Уверил ги, че учителят обещал да го излекува, какъвто и да е случаят. Имало едно момче, което според лекарите след 2 часа щяло да умре. Но когато братът се приготвил да откара момчето при учителя, един от лекарите се намесил с тънката сметка. Ами ако той действително излекува болното момче, какво ще стане с нас, с нашия авторитет, след като определихме, че болестта му е неизлечима? Лекарите се замислили и отказали да дадат момчето, което след 2 часа умряло. Влад Пашов. Веднъж отивам при учителя. Този ден той не приемаше. Имаше дни, в които той беше зает и не допускаше никого в стаята си. Дори някога заключваше вратата, да не би някой любопитен да нахълта.
Така аз също влязох в стаята при него, без да зная, че днес той не приема. Обикновено долу на стъпалата стоеше някоя сестра, която предупреждаваше, че днес учителят не приема и връщаше всички посетители. В този ден нямаше никой. Аз се озовах в стаята му. Учителят стоеше на стола, целият жълт, бледен, уморен, подпрян на облегалката на стола. Когато го видях, аз моментално се свлякох на колене и започнах да се моля в себе си. Аз никога не бях виждала учителя в такова положение и в такъв вид. Молих се в себе си. Господи, дай ми частица от Твоя товар. Учителят не мърдаше. Вероятно е чул молбата ми, защото само за миг се стовари такъв товар върху гърба ми, като че ли цяла витоша се стовари на главата ми. После в следващата част от мига това по някакъв незнаен начин се отклони и се отне, защото не бих могла да издържа, щях да се сплескам от този невидим товар, но така реален, както бе реален пред мен учителя. Вдигнах глава. Той ме погледна и каза: «Отиди на поляната, аз след това ще дойда». Аз излязах лека по лека и тръгнах към поляната. По едно време чувам стъпки, обръщам се и на 3 метра той се движеше, застигна ме с големи крачки. Аз едва го догонвах. Цветът на лицето му се оправи и то засия. Той започна да говори с мен. Разговорът продължи за обикновени неща. Ако някой ни видеше отстрани и чуеше разговора ни, щеше да си каже, че учителят и Марийка вървят по поляната и си говорят обикновени неща и че нищо особено няма при тях. Особеното беше останало там, в стаята му. Разбрах какво е носил учителят върху плещите си и какво представлява една микроскопична частица от този товар. Това, което е носил, никой не може да издържи. Той прие моето съчувствие и отвори врата, за да видя и усетя този ад. Аз се бях свила до него с чувството за преданост и с едно човешко участие, което можех да му предложа. Та какво можеше да бъде моето човешко съчувствие? Беше прашинка и почти ненужно. Но то бе изречено в мига, когато човек трябваше да се определи дали се жертва за Бога. И това бе онова, което аз, без да исках, сторих от чувството си за преданост към учителя и към Бога. Това бе важното и това бе изпит за мен. Мария Тодорова. След като започнаха бомбардировките, животът на Изгрева се промени. Учителят правеше ежедневни разходки от София до Симеоново. След като му показахме едно чудно място в Симеоново, което той нарече Райски кът, той възприе идеята да се проучи възможността да намерим места. Местата, които му показах за Симеоново, бяха от 10-20 декара. Това не го задоволяваше. Той ми посочи с ръка към Бистрица и каза: «Идете към Бистрица и проучете какви места има там. По склоновете на Витоша има заравнени поляни». Влезнах във връзка с някои селени и овчари и разбрах, че могат да се закупят места. Докладвах на учителя, че съм открил хубави места. Разбира се, налагаше се да заведа учителя и да ги види, обаче в този време започнаха големите бомбардировки. Народът избяга и вече не беше възможно да се правят такива проучвания. А след голямата бомбардировка на 10 януари 1944 година, учителят замина за село Мърчаево и този случай не се повтори вече, да заведа учителя на Витоша, за да огледа места за новия изгрев. Учителят желаеше по склоновете на Витоша към Бистрица да се закупят много места. Той спомена веднъж: «Можем да вземем 500-1000 декара». На изгрева беше станало тясно и малко за онези хора, които идваха от цяла България. Един път учителят ме извика и каза: «Тук на изгрева вече няма условия за духовна работа на школата, затова трябва да преместим школата и изгрева на друго, по-подходящо място.
Отиди към Бистрица, огледай и потърси подходящи места. След време ще ги закупим и ще се преместим там. Аз веднага изпълних поръката на учителя. Отидах, разгледах и избрах подходящи слънчеви места около Бистрица. Върнах се и казах на учителя. Предложих му да го заведем там, а той отговори. Когато има условия, ще ги закупим и ще се пренесем там. Това бе краят на войната. Над София бяха започнали бомбардировки и след 10 януари 1944 година учителят с приятелите отиде в Марчаево. Няколко месеца след това той си замина. Думите му, че на изгрева няма вече условия за духовна работа, останаха в мен. След заминаването му на изгрева се развихриха големи борби. И те погълнаха онези сили и енергии на всички нас, които бяха определени от небето за духовна работа. Така че тук нямаше условия за духовна работа. Имаше условия само за борби. Нашето поколение нямаше условия да закупи онези места на Бистрица и да се премести там. Учителят каза, че в бъдеще местата ще станат без пари. Това се отнася за епохата, когато ще дойдат готови души. Борис Николов. Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 11. Учителят за планетите. Чете Николина Банева. Спомени на ученици. Времето бе топло, приятно, небето осеяно със звезди. Учителят бе дошъл при нас и някои споделиха пред него за чудния изглед на звездното небе. Учителят ни огледа, усмихна се и с леки стъпки се качи по дървената стълбичка към своята стая. След малко се върна с един телескоп. На изгрева имаше два телескопа. Единият без голяма леща, а другият с две по-малки. Учителят насочи телескопа и ни показваше чудни неща. Ние се нареждахме един след друг. Учителят стоеше до окуляра и ни обясняваше, отговаряше на нашите въпроси. Поставяхме целенасочени въпроси и отговорите на учителя бяха много точни. Жалко, че никой не ги записа и не ги изнесе като подробен материал за звездното небе на изгреба. Първо учителят ни показа луната. Кратерите се очертаваха много добре. Учителя каза: «Животът на луната е под кората и тези кратери са изкуствено построени от жителите на луната. Те представляват кондензатори на слънчевата енергия. Когато жителите на Земята завършат еволюционният си път на Земята, те трябва да минат школата на луната. Там живеят от 100 до 150 адепта». При друга среща на изгреба, учителят ни показа Юпитер, като много ясно се виждаха 4 големи спътници. Учителят поклати глава и каза: «На тази планета има много религиозни заблуждения». Когато ни показа планетата Марс, много ясно се очертаваха каналите. Той каза: «Тези канали са изкуствено построени от жителите на Марс. Много, много работа е паднала». При друг случай се обърна към мене и ме попита: «Какво желаеш да видиш?» Аз отговорих: «Сириус». Учителят нагласи телескопа с голямата леща и аз видях слънцето Сириус, за което бях слушала от неговото слово. Видях го в необикновен блясък. След това ми показа една малка небулоза в съзвездието Орион към опашката и каза: «Това е милион пъти по-голяма вселена от нашата видима вселена». Показа ни Млечния път, в който се виждаха като прашинки планети и слънца, големи колкото нашата планета Земя. Една надвечер съм на полянката и съзерцавам облаците. Учителят застана до мен и аз споделям: «Колко е интересен шрифта на облаците». Той ме погледна и каза: «Един ден вие ще следвате специална школа, в която ще учите езика на облаците». Цанка Екимова.
записки от беседите на учителя. Месечината играе важна роля в живота на Земята. Тя изтегля от Земята всички отрови, които спъват появата на живота. И ако не беше месечината, ужасно щеше да е положението на хората на Земята. Почти половината от злото, което хората вършат на Земята, месечината го изтегля и трансформира. Тя е място на чистотата. В той отношение тя помага на Слънцето. Силата за чистене иде от Слънцето, а месечината изпълнява функцията на чистене. Всички нечистотии, които имат хората, даже и най-престъпните им замисли и желания, Луната ги е намалила 75 на 100. Тя поглъща нечистотиите на Земята. Когато се създаде втората Луна, на Земята няма да има никакви престъпления. Тя съвършено ще уравновеси движенията на Земята. Месечината влияе върху развоя на живота на Земята. Ако сте болен, излезте вечерно време при хубава месечина и се изложете на нейната светлина и ще опитате нейното благотворно влияние, но да не спите. Ако месечината ви грее, когато спите, влиянията й са много опасни. В такъв случай тя действа тъй, както действа сянката на ореха – зловредно. Направете опит и ще видите вярно ли е това, което ви говоря. Може първият ви опит да е несполучлив, но като правите ред опити, ще видите какъв ще бъде резултатът. Ние не трябва да чакаме всичко наготово, всичко да ни кажат и открият учените, но всеки трябва да прави опити в живота си. На Луната има културни хора, учени хора. Те живеят на екватора при някои морета. Те имат входове и живеят под кората на Луната на дълбочина 10 км, понеже там е топло. Преди да е залязло Слънцето, влизат вътре. Имат и градини. Мястото, от което влизат разумните хора, населяващи Луната, се намира към южната страна на това море. Може да го видите с телескоп. Но съществата, населяващи Луната, не можете да видите, защото те са сетерни тела. Около 100 000 души живеят на Луната. Един ден Земята ще бъде като Луната. Ще има минус 150 градуса студ. Там хората са все учени, живеят под кората на Луната, имат градини, плодни дървета, използват слънчевата светлина, вкарват я под кората и излизат навън, понеже имат много хубава обстановка за изследване на небето. То е всякога ясно, никаква пара няма. Там няма микроби и жителите там живеят колкото искат. Ако от тук някой отиде на Луната с тегло 75 кг, там ще тежи 259 грама, а на Слънцето ще тежи 16 тона. Външното налягане и вътрешното напрежение трябва да са еднакви. Луната, Слънцето и всички планети са отлични училища. Един ден ще посетите, например, Юпитер, а жителите на Юпитер ще дойдат тук, на Земята. В нашата епоха се създава една нова Луна. До сега Земята е била с една Луна, а сега се създава нова, с особена светлина. Учените казват, че Луната е мъртва, но те не знаят каква служба има и защо се е отделила от Земята. На мнозина се вижда чудно как ще живеят на различните планети, когато, според тях, само на Земята има живот. Когато обиколят всички планети, те сами ще видят има ли живот там или няма. На Луната, за пример, има живи същества, по-културни от хората. Може ли да бъде пуста, ненаселена Луната, щом е създадена от Бога? До четвъртия ден от създаването на света, небесните светила са били неустроени, но от четвъртия ден насам те са устроени вече и животът съществува на тях. В Божественото няма никакви празнини. Ще дойде ден, когато планетите ще се почиват. Временно само животът ще изчезне от тях,
но за сега навсякъде има живот. Тъй, щото искате ли да придобиете нещо положително от Луната, наблюдавайте я с мисълта в себе си, че в нея има живот, че тя е населена с разумни, културни същества. Ако ти мислиш, че Луната е пуста, никак не я гледай, защото има закон. Ако гледаш умрял и мислиш, че е умрял, тогава ще ти се предават влиянията на течението на смъртта. Ако вярвате, че е жив, ще ти се предаде нещо положително. Ти може да мислиш, че това е мъртво, но този, който има повдигнато съзнание, той разбира нещата другояче. Това не е лековерие. Всеки един от вас може да знае дали има хора на Луната или не. Аз говоря за истината, която може да помогне за вашето повдигане. Аз се интересувам за Луната, за Слънцето и всички планети, понеже те имат отношение към нас. С една Луна, с една планета, може да се разговаряш с разумните им същества, които я населяват. Има радио, специално радио за това. Когато съдите боб, царевица, пшеница, любеници или други неща, добре е това да става в периода на пълнене на Луната. Пълненето на Луната внася подтик, импулс за растеж на растенията. Но в това време те не могат да растат. Те имат само вътрешен подтик за растеж, обаче самото растение спира. Щом Луната започне да се празни, започва и растежа на растението. Значи светлината на Луната при пълненето й се отразява отрицателно върху растението, т.е. спира растежа на растението. Същият закон се отнася и до растежа на човека. Когато болният иска да се излекува от болестта си, лекарите му препоръчват да гледа Луната, когато се празни, и да се свързва с нея. Пълни ли се Луната, той трябва да затваря кепенците на прозорците си, да не прониква светлината и в неговата стая. Става ли въпрос за слънчева светлина, там и болният, и здравият трябва да се излагат на нейното благотворно влияние. Когато изучавате характера и способностите на човека, виждате, че върху тях са оказвали влияние условията, при които даден човек се е родил, влиянието на различните планети върху него, Луната в различните си фази, Слънцето и така нататък. Идеите на човека растат и се развиват в периода на празнене на Луната, а добродетелите – в периода на нейното пълнене. Пълненето на Луната се отразява благотворно върху уния хора, които искат да се развиват духовно. И Венера има същите фази на пълнене и празнене като Луната. Изобщо, в пътя на своето движение, всяка планета има свои специфични фази, през които минава. Различните фази се отразяват различно върху различните хора. Венера, за пример, действа върху чувствата на човека. Растението и развитието на човешките чувства става в периода на празненето на Венера. Слънцето – това е бъдещият обществен живот, бъдещите религии в света. Звездите – това са всички добри хора и учени, които украсяват небето. Небето – това е Бог, в който ние живеем и се движим. Земята е изтеглила влагата на Луната, затова там няма пара, има малко влага и тамошните жители я пазят и по-малко я употребяват. Страхуват се от хората на Земята, защото им крадат влагата. Преди милиони години на Луната е имало отличен живот. Сегашните жители на Земята са слезли оттам. По-скоро били изгонени, защото били размирници и със специални парашути са ги свалили през пространството, като им са градили подходящи тела, а изпращачите се върнали отново на Луната и сега отдалече ни наблюдават. По някой път слизат по-отблизо да ни наблюдават. Може да не вярвате на това, но аз ви говоря за това, което е. Има живот и на Слънцето, и на Луната.
Температурата ни най-малко не препятства на живота. За да е ниска или висока, зависи от живота, който произвежда топлина. Не може да се изгуби, не може да се разложи, той образува топлина. В Слънчевата система има същества, съобразно с конструкцията, с естеството на самата планета. Там хората са други, не са като нас. Земята е най-ниското стъпало, до което човек е слязал. Земните типове са крайни материалисти. Най-висшите типове от човешката раса са на Слънцето. А Земята се намира на най-ниското положение. Тя се намира в най-гъстата материя и следователно хората на Земята са най-оплетени в материята. Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 12. Учителят и личности. Чете Николина Банева. Спомени на ученици. На 7 септември 1936 година, съвсем неочаквано, скромно, без никаква парадност, пристигна в София английският крал Едуард VIII, придружаван от своята приятелка Симпсън, една мила, скромно облечена жена от народа. Хората посрещнаха тази симпатична двойка с рядко изразена непринудена топлота и внимание. По това време на власт в Англия са консерваторите, с министър-председател Балдуин, един стар закоравял консерватор. Това правителство не можа да се примири, че младият крал, наследник на най-богатата и могъща империя по това време в света, е решил да се ожени за жена от народа. Правителството му поставя ултиматум – или да се откаже от тази жена и желанието си да свърже живота си с нея, или да се откаже от короната на Британската империя. Английският крал Едуард VIII с презрение отхвърлил всички най-примамливи съблазни, към които повечето обикновени хора се стремят с най-голяма настървеност, готови да пожертват най-милото и драго за съблазните на този свят. Високо обществено положение, власт, почести, уважение и внимание от всички, неограничени материални възможности. Той излиза над дребнавите човешки слабости, гордост, честолюбие, присмеха на хората и техните удумки, личната изгода. Пожертва всичко това заради любовта. С това показа на целия свят, на целия човешки род, какво свято и велико нещо е любовта. Наистина, с тази си постъпка, той стана за присмех на някои хора, но за онези разумни същества, които се грижат за човешкия род, той беше ученик на Бялото братство, който издържа един изпит с отличие, като поднесе на човешкия род бляскав пример на достойна постъпка. Обръщайки се към своя народ при подписването на акта за своята абдикация, той произнесе пред микрофона реч, в която между другото каза: «Много съм щастлив, че най-сетне ми се отдава случай да говоря направо на своя народ, без всякакви странични формалности. Вие знаете причините, които ме подтикнаха да се откажа от престола. Аз намерих за невъзможно, без подкрепата на жената, която обичам, да нося тежкия товар на отговорността и да изпълнявам моите кралски задължения така, както желая да ги изпълнявам». Това голямо и необичайно събитие прогърмя по целия свят, дойде и на Изгрева. Всички го коментираха с най-голямо оживление и възторг от постъпката на младия крал. Учителят много ласкаво се произнесе за този ярък представител на човешкия род и каза, че този човек, който пожертва всички съблазни на земята заради любовта, в бъдещия си живот ще бъде поставен на първо място сред човешкото общество, ще заеме най-високото място, което може да се даде на един човек. Защо дойде Едуард VIII в България? За да получи най-високата оценка на мировия учител за безупречно издържан изпит. Имах приятел в Америка. Когато след години се върна, аз го посетих в дома му. Той ми заговори така: «Сега ще ти разкажа какво научих в Америка». В този миг той се концентрира и ми каза:
но ти се намираш под покровителството на учителя. Аз се изненадах, защото още не познавах учителя. Той продължи. Аз в Америка следвах окултна школа. При сбогуване на път за България ръководителката на школата ми каза: «Брат, ти научи тук много неща за пробуждането на духовните дарби, но имай предвид, че отиваш в България, ето защо ти трябва да знаеш, че там е слязал най-мощният дух на планетата, който може да ходи на всички планети и слънца из цялата планета». Тодор Божков. Иван Сеченов живее на Изгрева от 1932 година и посещава школата, но разочарован от себе си, от малките си постижения, от школата, не мислил да се запише в друга окултна школа. Поради това той писал писмо на индийския поет-философ Рабиндранат Тагоре с молба да го приеме в школата си. В отговор на молбата Тагоре му отговорил: «В България имате толкова добър учител. Следвайте школата му. Не е нужно да идвате тук». И този случай потвърждава, че всички големи личности са чували и знаели кой е учителят. Георги Събев. Името му беше Влайчо Жечев от село Конево, Сливенско. Неговият живот е олицетворение на пътуващ пророк от времето на пророците в древния Израил. Имаше дарба, имаше връзки с невидимия свят, пророкуваше и пророчествата му се сбъдваха. Обикновено пред него стоеше Евангелието. Той прелистваше страниците, спираше се на някой стих, прочиташе го, тогава се обръщаше към този, който седеше пред него, и дядо Влайчо му казваше това, което имаше да каже. После разказваше, че като чете Евангелието и като погледне този, който стои срещу него, му се дават в съзнанието живи картини и той ги тълкува или ги превежда буквално. Той се подвизаваше по време на школата на учителя. Познаваше почти всички хора в братството и провинцията. Нашите хора мило и драго даваха някой да им пророкува. Учителят е в София, школата е открита, словото на учителя се излива като непресъхващ извор, но нашите хора търсиха ясновидци, пророци и връзки с невидимия свят. И всеки намираше това, което търсеше. Едни – учителя, а други – ясновидците. А сега идваме до най-драматичното в този разказ. В разстояние на 22 години, докато е отворена школата, дядо Влайчо пътува по цяла България, посещава стотици хора от братството в провинцията и е пророкувал на хиляди българи, но той нито един път през цялото време не е дошъл на Изгрева и не се е срещал с учителя. Ето, виждате ли как работят пророците от времето на Израиля, които са се родили в България? Тогава по времето на Израиля пророците казваха: «И рече ми Господ», или «Словото Господне биде към мене и рече». Значи онези старовременни пророци разбираха, че Господ им говори и свидетелстваха за думите Господни пред човечеците. А тук в България какво става? Стана точно обратното. Учителят е тук на Изгрева, а те не го зачитат за нищо. Дядо Влайчо най-накрая решава да дойде на Изгрева, за да се срещне с учителя. Учителят го приема и му казва: «Рекох, много късно дойдохте». И се обръща главата в страни. След 20 дни учителят се замина от този свят. Този факт дядо Влайчо на мнозина го е разказвал, когато са го разпитвали дали има някаква опитност с учителя. Борис Николов. Ванга имаше връзка с учителя по духовен път. Отивам веднъж при нея и тя ми казва: «Круме, да знаеш, вчера се срещнах с учителя и той ми каза: „Ванге, не съм доволен от тебе, защо не ти е чиста къщата?“ Питаме какво значи това. Аз зная, но си мълча. Не искам да я обидя. При нея дойде една сестра. Казваше се Гуца. «Гледай, Мари, Гуце,
Що ли ми е лошо от тая къща, че не била чиста? Мед да сипеш по нея, с език можеш да го оближиш и пак меда чист ще бъде. А Гуца и вика: Не е за къщата ти от тая, дето спиш, ама за другата къща, дето е вътре от тебе, защото духовно не си чиста. Какво може да каже Ванга, мълчи, навела глава. Как да се изчисти отвътре? Що народ идва при нея и всеки я пита за живи и за умрели? Вика тонзи, вика онзи и всеки си оставя мръсотията у нея. Тя ги изчисти, а онези си оставят буклука у нея. Е, как няма да й бъде мръсна вътрешната къща? Това аз го разбирам, но как да й го кажа? Аз съм придворен при нея и тя ще ми се разсърди. Един ден ми казва: Круме, отново се видях с учителя и ми казва: Ванге, не съм доволен от тебе. Ще ти вземем и това зрение, дето го имаш. Първото зрение, дето го е имала и е виждала до 18 години, е било външното зрение. После ослепява и външното зрение и се замени с вътрешно зрение. Да, ама след тази втора среща с учителя, постепенно тя изгуби духовното си зрение. Отива брат Продан при Ванга, но той нямал записан ден и нямало надежда да влезе при нея. Но тя го извикала и той влезнал без да казва кой е и какъв е. А тя направо му вика: Е, учението на Петър Дънов е най-силно, най-велико в целия свят, но той не е доволен от неговите последователи. Старите, които са били около него, не са изпълнявали учението, а младите го изопачават и приначават словото му. Вземат от него и го предават като свое и се кичат с него. Та това нещо, дето го казва Ванга, и сега го има и го виждам и срещам у младите. Значи е вярно това, що казва Ванга. Преди да изгуби духовното си зрение, аз често бях при нея. Приятелите редовно ми изпращаха бучки захар, като предварително бяха преспали върху нея и така аз, за да им услужа, носих тези бучки на Ванга. Тя ги взимаше и гледаше на онзи, чиято бе бучката. Тя нарежда, а аз записвам и после им го изпратя с писмо. И всеки път тя казва: Круме, срамота е и грехота е ваши хора от братството да идват да питат мен, когато аз трябва да питам вас по духовни въпроси. Имате велик учител, оставил е толкова книги. Вие имате по-голямо знание от мен. Крум Божинов. Бях студентка и имах възможност да видя едно голямо професорско величие в университета. Това беше професор Шишманов, оратор, учен. Неговото име може да се срещне навсякъде, както на времето, така и след 50 години. Като чул за последователите на учителя от първите години, професор Шишманов много се очудил, защото това беше необикновено явление тогава – да се събират толкова много хора около учителя. Едно истинско стълпотворение на улица Опалченска, 66. А по онези години между войните, когато хората бяха преминали през две национални катастрофи и всички бяха разочаровани и огорчени от управляващите и от учени с всякакви възможни титли и от всичко онова, което беше като някакъв елит в обществото. Това огорчение се превръщаше в негодование и омраза, защото народът смяташе, че този висш елит е причината за двете национални катастрофи. И което е най-важно, това беше вярно. Та този професор, който не само чул, но непрекъснато чувал, че там се събират много хора, че някой си Дънов им говори, не че бил кой знае какъв голям оратор, но събирали се около него всякакви хора. Решил да отиде да види каква е тази работа. Когато се коментирало в университета, професорът бил казал: Кой е този Дънов? Аз толкова години преподавам на студентите в университета, 30 години чета лекции, а нямам нито един човек последовател. Качва се той на файтона и пристига на улица Опалченска, 66. Влиза през вратника и какво да види?
около пейките в градината народ, пълна градина с хора. Това е една такава голяма аудитория, която той едва ли е виждал в някоя аула на университета. Само че онези там са студенти, те се записали да учат висши науки и трябва да слушат, защото след това ще има изпитна сесия и оценки. А тия тук в двора сами идват, седят, стоят и чакат. При професор Шишманов се приближава един негов студент, поздравява го, а той изважда от малкия джоб на жилетката си визитна картичка с златен надпис «Професор Шишманов». Студентът взима визитната картичка на професора. Това не е шега работа. Всички знаят кой е този професор и какво значение има той за университета и българската наука. Величие и чак отгоре. И той зачакал, докато се занесе визитната картичка и докато го приемат. Не след дълго учителят излиза, обръща се към него и му казва: «Не мога да ви приема, занят съм сега». Учителят се обръща и си влиза в стаята, а професор Шишманов е изумен, объркан, неразбиращ как така не му да отказват прием. Става и обиден се заминава, като казва, че повече с Дънов не иска да има работа. Така, както преди професорът не е имал работа с него, така и след, като излиза от дома на Гумнерови, също е нямал работа с него. И така, той не се срещнал с учителя, а се разминал. А защо? Та това величие, докарано с файтона, си отива обратно на там, откъдето бе дошло. Мария Тодорова. На изгреба идва известният художник Борис Георгиев. Той дойде с едно фургонче, малка удобна стаечка на колела. По това време усилено изучавах хиромантия и без стеснение отидох при него и го помолих да му погледам ръката, като обясних защо. Той любезно ми я подаде. Имах случая да видя ръка на един голям художник. Борис Георгиев се среща с учителя и след разговорите, които са имали, му направи разкошен портрет. Николай Дойнов. Елена Андреева, която съхраняваше оригинала на портрета на учителя, разказваше, че Борис Георгиев не е могъл отначало да хване погледа на очите на учителя и лъчите, които са излизали оттам. Не е могъл да почне да го рисува. Ето защо учителят си затворил очите и така той е бил нарисуван. В самото начало учителят е подпомагал лично Борис Георгиев. Той бил закъсал, гладен, беден, леко облечен. Тогава учителят нарежда на приятелите и те му ушиват един балтон за тежките зими у нас. Учителят каза, че Борис Георгиев е дошъл от Сириус и се ражда през 1888 година, когато през същата тази година е трябвало да дойдат много души на земята, които да поемат новите идеи от учението на учителя. Галилей Величков се спомня, че учителят казал, че Борис Георгиев е ученик на Бялото братство и като художник стои по-високо от Николай Рьорих, който е представител на Черната ложа и който е бил преподавател на Борис Георгиев в Художествената академия в Петербург. Когато е била изложбата на Борис Георгиев в София, учителят казва в беседата «Свобода, знание и мир» от 5 декември 1922 година, общо култен клас. Днес дойде при мен един художник, донесе свои картини. Идеи има този човек. Не само идеи, но и схващания, тон на цветовете. Този човек не е рисувал тези картини тук из градовете, рисувал ги е горе в планините. Религиозни убеждения има в него. Художеството у него е сложено вече като едно религиозно убеждение. Той за нищо на света не продава своите картини. Духът работи в този човек. Когато го погледна в очите, искрен е той, няма никакви задни мисли. Той казва: «Макар че живея по планините, аз искам да се поправя. В мене има нещо, което искам да го подчиня на Господа, да го туря в услуга на Божественото».
всеки ученик трябва да бъде тъй искрен спрямо себе си. Няма нищо по-хубаво от искренността. Тя ще внесе божествения мир в нас. И виждам, че божественото у нас е велико. На всяка една стъпка ние виждаме как се пробужда то. Един от даровитите български художници е Борис Георгиев. Той знаеше, че при духовно повдигане само при връзка с божествения свят може да се създават картини, които да повдигат душите, и затова твореше във височините на Алпите в една свещена атмосфера, дето по-лесно може да се свързва с Бога. Там прекарваше зимно време, като си имаше една колиба сред снеговете. Живееше там със сестра си. Той казваше: не мога да рисувам в градска обстановка. В тая чиста среда на планината прекарваше в размишление, получаваше идеи и вдъхновение. И затова неговите картини имат такова въздействие върху душите. Борис Георгиев често е гостувал на хората от село Мечкюр, Пловдивско, където на времето е имало комуна на толстоисти. Като е гостувал там, той е оставил много картини, които е нарисувал. Лев Толстой бе тръгнал за България, за да се срещне с учителя. На една от своите беседи учителят се спря за миг и каза: Лев Толстой бе тръгнал за България, за да се срещне с мен, но той не можа да стигне до мен. Той закъсня и други му попречиха. Накрая го задигнаха. Така че ние имаме категоричното мнение на учителя по този въпрос. От друга страна имаме документирано, че Толстой е тръгнал да пътува за България. Така тази мистерия се изяснява. Но защо Толстой бе тръгнал да се среща с учителя? Учителят бе казвал за него, че е ученик на Бялото братство. След като стана болшевистката революция през 1917 година, учителят много пъти се спираше върху делото на Толстой, неговия път и върху онова, което се извърши след революцията в Русия. На събора през 1922 година учителят много пъти спомена за пътя на Толстой, че той е показал на Русия онзи път, по който тя трябва да поеме, но тя пое по пътя на насилието. Ето какво каза учителят тогава: за този глад, който настана сега в Русия, аз преди 2 години им казах, че ще им дойде. И сега 7 милиона умират от глад. Знаете ли защо дойде този глад? Поради онази анархия в руския ум, който се раздвои и предизвика силите на природата. Искаха да въведат ред с насилие и по такъв начин започнаха да се избиват взаимно. Биха се, изтезаваха се и досега дадоха 7 милиона жертви, а може и 10 милиона да измрат. Мислиха с оръжие да възстановят свободата си, но трябваше не с оръжие, а както им казваше Толстой, с любов. Не противи се злому, казва Христос. Как ще го тълкуват това свещениците? Болшевиките сега са турени да действат с оръжие. Свещениците казват: всяка власт е дадена от Бога. Ами болшевистката не е ли дадена от Бога? Не, ние казваме: всяка праведна власт е от Бога дадена. Там, дето болшевиките са праведни и прилагат добри дела, те са прави. Там, дето прилагат насилие, не са прави. Пътят, който показва Толстой на руския народ, бе отхвърлен. А защо? Учителят по този повод казва: свещениците в Русия и църквата са причина за болшевистката революция. Те създадоха анархия в руския ум и предизвикаха разрушителните сили в Русия да се развихрят, защото те не приложиха Христовото учение. Много пъти учителят в беседите си е споменавал за Лев Толстой и за него ще намерите много писани неща. Учителят каза, че Лев Толстой е прероденият Сократ. Така че Толстой не беше случайен дух. Много пъти учителят бе споменал, че жената на Сократ, Ксантипа,
Със своя активен ум е подтиквала Сократ за работа, понеже той е бил много пасивен. И всички комични истории от техния съвместен живот се дължат именно на това. Тя е била активен, а той пасивен принцип. Така както Сократ на времето не можа да разреши въпроса с жена си, така и по наше време природеният Сократ, т.е. Лев Толстой, не можа да разреши въпроса с жена си, София Андреевна. А коя беше София Андреевна? Тя беше природената Ксантипа от времето на Сократ. Така че София Андреевна не беше случайна проекция при Лев Толстой. Всички женски образи в литературното му творчество имат за прототип София Андреевна. Това е отбелязано в нейната кореспонденция. Дори тя споменава, че техните недоразумения и къвги, които са продължавали месеци и години, веднага отихвали, щом Лев Толстой е замислял сюжета на нов роман или започвал нещо да пише. Тогава у дома им всичко отихвало. Толстой е писал с часове и дни, седнал зад писалището си, пресъздавал е първообраза на героинята, която е била в съзнанието му, а тази героиня, това е духът на София Андреевна, която го е водила в лабиринтите на сюжета на романа. Там е било тяхното истинско обединение. Онова, което е написвал Толстой с неговия нечетлив почерк, на следващия ден тя самата го е приписвала със своя красив почерк, така че в редакцията е отивало всичко, което е било написано от нейната ръка. Мария Тодорова. На една среща Михолаки Георгиев се обръща към учителя. Кажете ни, господин Дънов, на какво се дължи, че Иван Вазов може да пише поезия, разкази и романи? Аз искам, но не мога да напиша нещо подобно на епопея на забравените. Учителят отговорил така. Първо, Иван Вазов е съвременник на онези събития. Второ, всички онези, които той описва, са негови познати, приятели, а сега те са умрели и като заминали души, идват и му диктуват какво да пише. Трето, Иван Вазов е своеобразен медиум от най-висша категория и порядък. Той може да пише така, защото му диктуват не само заминалите му приятели, но идват и му диктуват духовните ръководители на такива личности като Левски, Раковски и така нататък. А ти не си техен съвременник. Те не те познават, няма кой да ти диктува, а и да ти диктуват, не можеш да чуеш, да слушаш и да запишеш. Накрая учителят му казва: «Ех, остани си с Митар, пророкът. Това ще бъде най-четеният разказ на идното човечество. А това не е малко». Михалаки Георгиев е роден във Видин през 1854 година и се заминава през 1916 година в София. Неговото име фигурира в първите събори на веригата на учителя от 1908 до 1912 година с жена му Магдалина, както и през 1914 година. Той е имал кореспонденция с Петър Дънов, която не е достигнала до нас. Неговият архив е унищожен, когато две бомби падат върху жилището на дъщеря му в София, а останалият е унищожен от наводнението в град Видин през 1941 година. През времето на школата ние бяхме се озовали в друг свят и на никого не минаваше през ума да запазва, да търси документи и да прави архив за историята на Бялото братство. А това, което сега даваме, и то не е малко след толкова пропуснати години. Текста на песента «Страдна душо» е написан от Михалаки Георгиев по идея на учителя, а мелодията е дадена от учителя. Борис Николов. Наскоро беше излязла от печат книгата на Райнов «Между пустинята и живота». Прочетох я, но не се възхитих от нея, както се бях възхищавал от другите му книги. Ето защо отидох при учителя и го попитах какво му е мнението за този роман на Николай Райнов. Учителят ми отговори:
бил е с гръб към слънцето, когато го е писал. За ония, които не са чели този роман, ще поясним, че в него авторът оспорва непорочното зачатие на Христа, с което застава на друга позиция и дава оръжие в ръцете на ония, които са склонни всичко да отричат. През 1920 и 1921 година ходихме у Николай Райнов, аз и още двама негови почитатели, като разговаряхме, че той е природен египетски или вавилонски жрец. Правеше ми впечатление на човек, който знае. Той долавяше това наше мълчаливо признание и често пъти вземаше позата на учител. Веднъж той каза: Господин Дънов в забулена форма в своите беседи дава неща забранени и опасни. Ако някой не много морален човек разбере тия ключове, които са му дадени там и си послужи с тях за зло, може да направи пакости, но за това ще плаща господин Дънов. След Втората световна война Райнов отива на изгрева и иска среща с учителя. Тази среща е била твърде драматична, както ни я предаде един брат, който го е завел при учителя. Когато учителят излязъл да го посрещне, Райнов паднал на колене пред него и казал: Винаги, когато се моля или искам помощта на небето, явявате се все вие. Сега разбрах кой сте. Моля да бъде прият за ваш ученик. След това последвал дълъг разговор насаме. Райнов, преди да се тръгне, отишъл при брат Боев и се натоварил с доста голям пакет с беседи. От горното е видно, че Райнов е познал учителя, макар и твърде късно, едва няколко години преди да се замине от този свят. Радостно е това, че се е пробудил. Подобна картина за късно пробуждане ни е известно и за професор Консулов, който като учен и общественик много е хулил по адрес на учителя и учението. Но по-късно, когато времената се промениха и за него дойдоха големи изпитания, това му помогна да се пробуди, да потърси ново знание, което твърде дълго и твърде високомерно бе отричал. Пробуди се и потърси учителя и словото му. Тодор Попов. Един ден учителят изнесъл беседа в клуба на радикалите на улица Карнеградска. При станалия разговор писателят Константин Величков казал: Бях в Европа по повод разговорите за мир. Всички бяха викнали против нас. Е, добре, казваха там. Докажете, че имате право на съществувание като народ. Дали ли сте поне един човек, който да има истинска човешка физиономия? Един човек, който да има човешко достоинство, човек с характер, който да заслужава нашето уважение. Аз бях много затруднен да отговоря на този въпрос. Толкова трудно ми беше, като ровех в нашата история, като преглеждах ликовете на моите живи съвременници, да дам достоен образ, който да заслужава уважението, адмирацията на един европеец. Това беше тогава. Но сега, когато чух господина Дънова, мога смело да кажа: Да, ние имаме един достоен човек, човек, който е проявил характер и достоинство. Той човек е Петър Дънов. Доктор Стефан Кадиев. Около 1938 година трима наши професори от Софийския университет, Петър Бонев, Михалчев и Консулов, отишли в Германия с някаква научна цел при професор Айнщайн. След като си разменили доклади и мисли по научни въпроси, професор Айнщайн ги попитал: Какво прави учителя Петър Дънов? Неговото учение не е нещо сериозно, то не се ползва с влияние сред учените, отговорил професор Петър Бонев. Вие идвате при мене и се покланяте на моя авторитет, казал професор Айнщайн, а аз се покланям пред гения на учителя Петър Дънов, разказал професор Консулов на Петър Камбуров. Друг случай на известност на учителя извън пределите на България привежда Методи Константинов, който е кореспондирал с Рене Генон,
съвременен мистик, масон от най-голяма степен, който живеел в Кайро. Ето какво е писал Генон на Методи за учителя. Учителят Петър Дънов е истински пратеник на небето. Той е най-големият магнит, който е слязал някога на земята. Той не дойде да създаде една религия, защото съществуват много религии на земята. Той не дойде да създаде една наука, защото съществуват много науки в света. Той не дойде да създаде едно обществено движение на земята, защото има много такива. Той дойде да намагнетизира своите ученици с любовен магнетизъм, а те от своя страна да намагнетизират цялото човечество. Николай Дойнов. След свършването на Втората световна война през 1945 година, един представител на българската делегация при преговорите за мир се срещнал с министър-председателя на Англия Уинстън Чърчил, който бе една от трите най-големи фигури по това време – Рузвелт, Чърчил, Сталин, които разбиха хитлеристка Германия и спечелиха войната. Този наш представител от българската правителствена делегация запитва Чърчил какво ще каже за България, като очаква, че Чърчил ще говори за границите, които трябва да заеме България след подписването на мира. Чърчил се замислил и казал: «Поздравете Бялото братство в България!» Българският представител останал като зашеметен. Откъде Чърчил знае за Бялото братство в България, а той почти нищо не знае, а само е чувал за него? Сконфузил се, свил се, замълчал и след като се прибрал в България, никому нищо не казал, но решил да изпълни поръчението на Чърчил. А това не е шега работа. Чърчил е това. Зад него стои Англия. Но понеже се страхува да отиде и предаде съобщението, дни наред се чуди какво да направи. Не смее да предаде съобщението, защото властта ще научи и направо ще го изпрати в затвора. Накрая се престрашил и изпраща рождената си сестра на изгрева. Ние събрахме една група от по-сериозни братя и сестри и тя ни предаде поздравленията на Чърчил. Поздравление към Бялото братство. Мария Тодорова. След 9 септември наша делегация, в състава на която влизал и един прокурор, чиято майка е била от братството на изгрева, била изпратена в Япония. Когато били приети там от официалното лице, прокурорът видял на стената снимки на разни хора и се зачудил, като видял между тях портрета на учителя. Като запитал японеца какво търси този портрет между другите снимки, японецът отговорил: «Светът ще се оправи само тогава, когато хората започнат да живеят според неговите думи». А пък аз срещнах преди 2 години в България една жена от Дупница, която даже и името му не беше чувала. Смятам, че е не само срам, но и грях да има в България човек, който да не е чувал името му и да не знае, че учителят посади на българска почва това семе, от чието плодове ще се ползва не само българският народ, а и цялото човечество. Ето защо са длъжни всички ония, които са били в контакт с него, да споделят с останалите хора всичко онова, което са чули и видели от него, а да не го отнесат със себе си в гроба, както направиха вече мнозина от нас. Мария Райчева. Един ден Георги Димитров срещнал учителя на улицата и го заговаря: «Господин Дънов, и ние, и вие се борим все за една кауза, за общо добруване на човечеството. Кога ще стане това?» «След 660 години», отговорил учителят. «Далечна работа, а ние искаме сега, сега», казал Георги Димитров и си отминал. Георги Събев. Къщата на Петко Гумнеров на Опълченска 66 бе къща-близнак. Двете половини бяха симетрично разположени и имаха еднакви стаи.
От едната страна живееше баба Парашкева със семейството си. Синът и Георги, който се бе оженил за сръбкинята Люба Ивошевич, също живееше при нея. Той бе представител на Третия интернационал на комунизма в Европа. От другата страна бяха семейство Гумнерови и учителят. Така че в този дом случайни неща не можеше да има. От едната страна бе Третият интернационал на комунизма, а от другата страна бяхме ние, т.е. учителя и братството. През дясната вратичка при учителя непрекъснато влизаха и излизаха посетители. Баба Парашкева беше евангелистка, така че бе по-свободна в убежденията си. И понеже знаеха, че при нас се чете Евангелието и учителят говори върху него, те възприемаха с разположение нашето съседство. От своя страна и нашите се отнасяха към тях по същия начин. В онези години за комунистическа пропаганда и действия Георги Димитров е заплашен с арест от полицията. Направен е кордон от полицаи около квартала и го търсят. Претърсват първо дома на баба Парашкева, а той се прехвърля през общия таван, слиза от другата страна и отива при учителя за помощ. Учителят се облича, слага шапката си, взима бастуна си, слага на Георги една шапка от неговите и излизат през вратника, който води към Ополченска. На 50-60 метра полицията е завардила улицата, като претърсва съседните къщи, но не е влизала в дома на Гумнерови, защото знаят, че там е господин Дънов и той не се занимава с политика. Освен това, учителят е направил така, че отклонява съзнанието им в друга посока на търсене. След като излизат от къщата, веднага към тях се присъединява едно голямо полицейско куче, вълча порода със специален полицейски навратник. Вири опашка и върви гордо-гордо редом с тях. Вървят тримата – учителят, Георги Димитров и полицейското куче. Двамата са облечени официално и с меки шапки. Приближават се към полицейския кордон. Всички им козируват, защото мислят, че това са техни началници и редом с тях гордо върви куче, което познават много добре. Така учителят извежда Георги Димитров извън блокадата и му дава възможност да се спаси. Имаше и други случаи, когато учителят му бе спасил живота. Борис Николов. По онези години властите гониха комунистите и те минаха в нелегалност. В квартала Ючбунар, който е работнически квартал и главно бяха преселници от Македония, се извършва военна блокада за залавяне на нелегални комунисти. Казахме, че домът на Гумнерови е къща-близнак с дома на баба Парашкева. По едно време Елена, сестрата на Георги Димитров, изплашена влиза от другата страна на къщата и моли учителя да я укрият, за да не бъде заловена. Учителят извика сестра Василка и каза: «Рекох, заведете сестрата долу в кухнята, дайте й една бяла кърпа за главата и нож да бели картофи». След малко пристига и Георги Димитров. «Господин Дънов, скрийте ме някъде, ще ме арестуват». Стаечката, където стоеше учителят, беше малка. Имаше едно бюро, стол и една закачалка на вратата. Учителят му казал: «Застанете зад вратата». След малко идват военните и един от тях отваря вратата, но не влиза вътре, а само държи вратата полуотворена и пита: «Извинете, господин Дънов, че ви безпокоя, но търсим един престъпник». Учителят го погледнал: «Търсете». Те се извинили и затворили вратата. Така Георги Димитров останал зад вратата неоткрит. Сестра му, която белела картофи в кухнята, също била спасена. Йорданка Жекова. Василка Иванова беше от Айтоските села и живееше на улица Ополченска, в дома на Петко Гумнеров, в сутерена, където се намираше и кухнята. Тя се грижеше за бита на учителя. Переше, гладеше дрехите му и беше домашна помощница на леля Гина Гумнерова. В свободното си време плетеше на плетачна машина вълнени плетива.
Тогава много се носиха плетени фланели, поли, чорапи и други плетени облекла. С това се изкарваше прехраната и не беше в тежест на никого. Тя подари на братството една наследствена нива в Айтос, където бе построена братската градина. Беше в много добри отношения с обитателите на съседната половина от къщата. Когато започва гонение срещу комунистите и дошли от полицията да арестуват Георги Димитров, той отваря капака на тавана и влиза в дома на Петко Гумнеров. Отива при учителя и му казва: «Ще може ли да запазите тези материали?» И му подава една папка с книжа. Учителят вика Василка и я нарежда: «Василке, повикай еди коя си сестра, облечете този човек с бяла женска шапка на главата, бос, поналъми, с дълга женска рокля, ще го хванете под мишница от двете му страни и ще го изведете на 100 метра от църквата Свети Георги». Двете сестри са готови, Георги Димитров е проблечен като жена. Учителят се обръща към него и му казва: «Отиваш в Бургас и оттам през морето за Русия». Двете сестри го прекарват през улицата, а на 200 метра го поемат негови другари и с една затворена кола го извеждат извън София. Пристига в Бургас, поставят го в една бъчва и по такъв начин той заминава за Русия. Ако бе останал тук, щяха да го убият, както направиха с другия му брат, който бе останал в София. Така учителят спасява Георги Димитров. Борис Николов, Атанас Минчев. Стана една блокада от полицията в квартала срещу комунистите. Започнаха да претърсват къща след къща. Георги Димитров беше успял да избяга в чужбина. Неговият брат беше арестуван и след това убит. Сестра му Елена беше останала сама, баба Парашкева я нямаше. Аз живеех там и приспивах в сутерена. Елена се прехвърли през тарабата и поиска учителят да я спаси. Учителят се концентрира и с мисълта си закова онзи стражар, който стоеше пред къщата. Той стана неподвижен. Елена ни подаде архива и Василка го сложи в плитачната машина. Облякохме я в дрехите на Гумнерова, която я нямаше в момента. Сложихме и бяла кърпа на главата, а Василка я взе под ръка и я изведе. Докато извеждахме Елена, стражарят стоеше като статуя и не мърдаше. Учителят пак насочи погледа си към него и той се размърда. Елена беше спасена от предстоящия затвор. Ако я бяха хванали, грозеше я смърт. А в най-добрия случай щеше да се отърве с доживотен затвор. Това бяха претърсвания и излавяния на комунисти във връзка с атентата на църквата Света Неделя през 1925 година, когато загинаха стотици хора. Методи Константинов. Веднъж комунистът Кофарджиев бяга от полицията и решава да се укрие при учителя на изгрева, който го приема, държи го 3 часа при себе си, докато се вдигне обсадата на полицията. Накрая идва при учителя офицерът, който командва хайката за залавяне на комуниста. Влиза при учителя, козирува му, след това му се кланя и се отива. А Кофарджиев в това време седи на стола до учителя, но офицерът изобщо не го поглежда, а се покланя на учителя. Така се спасява и той. Но после, след като дойдоха на власт, поискаха да ги забравят тези неща и не си ги спомняха вече. И не смееха да си ги припомнят. Но аз ще ги припомня не заради тях, а заради вас, за да знаете как стоят нещата. Борис Николов. След 9 септември 1944 година Никола Антов, който бе също комунист и бе в братския съвет, без да пита останалите, самоволно подари домът на Петко Гумнеров на властта с цел да се направи музей на Георги Димитров. Когато стана процесът срещу братството 1957-58 година, Василка Иванова отиде при сестрата на Георги Димитров, която заемаше голям държавен пост. Тя беше директор на Висшата партийна школа на комунистите.
Срещна се с нея и поиска да помогне на братството при съдебния процес срещу него. А тя отговорила: «За теб, Василке, мога да направя всичко. Мога да наредя да ти дадат апартамент и да го обзаведат. Мога да ти осигуря държавна пенсия като ятак, понеже спаси брат ми и мен. Но за тях, дановистите, не мога да направя нищо. Тях ги очаква съд». Василка се изненадала на предложенията на Елена и отвърнала: «Аз това съм го сторила в името на Бога и в името на учителя, защото да спасиш един човешки живот, това е висше служение пред Бога. Друго такова служение не съществува на земята». Казала това и си тръгнала. Василка до края на живота си живееше на изгрева в една барака и приятелите я подпомагаха в дните, когато тя не можеше да плете сплетачната машина, с която си изкарваше прехраната. Георги Димитров беше по-толерантен. След 9 септември 1944 година комунистите бяха решили да погнат братството. Като се върна от Москва, той им казал: «Оставете ги, те са добри хора». Всички скочили и искали да ни разкъсат и изгонят от изгрева. А той добавил: «Малко ли врагове имаме сега, че и от тях да си правим врагове?» Това ги успокоило. Но после отново се сетиха, погнаха ни и изпълниха заканата си, като ни пръснаха и изгониха от изгрева. Когато учителят се замина, приятелите пратиха телеграма до Георги Димитров в Москва, за да разреши учителят да бъде погребан на изгрева. Това разрешение се получи и така Георги Димитров се отблагодари на учителя, че му беше спасил живота. Атанас Минчев.